Здравейте, твичери, отиваме да търсим трофейни кефали и трофейни штуки. Тази вечер аз се сварих с тази печка с таните. Ще идем да видим Румен какво е право при него. Кучи скуте тука цел, всичко е мрамор и плочки. Его е опаки са. На него му е сгорял така. Как става, е? Ето къде? То се отдърви от тук. Ето това се поплеши, парното е работи и духалката е изгоряла вечерта и се отвърна от тук. Аз бе взел още няколко отдела от другите стаи. Обаче реотаните ме свариха и се събудих към пет. Искам само да видите тераста, да поставя на въпрос. Даже вечерта не видях, че имаме такава голяма тераста. Топа и гледката. Уникална. А ние трябва да отидем някъде. Ей, там към полините имаме 20-30 км, така че да тръгваме. Раз, два, три! Оу! Мак! Буцнахо! Буцнахо! Ма те, все тия куки са леща от вчера. Това беше голем бабер. Удари е там на опашката. Спадането е там на опашката. Чая да го изкарам от течението. Започваме ударно с тлен дзила за самочувствие. Ей, кепът! Сме го забрали ли, бе, брат? Не, бе, просто го ставих на вчера за тука. Оу! Кепа го забрахме пак! Ники, Ники, нямаш късмет, брат! Добре, че не е отпувал кепа. Не знам с къв акъл си го остал на Румен колата, като знаеш, че ние ходиме без кепа, именно защото ги губим. Оу, страшно гуси! Брато, това е от големите 2 килос! 2 килос монстър чубис! Майко! Майко, 2 килос монстър чубис! Идвай, брат! Идвай! Ето да не кажете, че нямам кеп, имам кеп, седи си тук от вчера! Опа! 2 килос монстър чубис! Майко, майко, майко! Леко, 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 леко! Леко! Изи, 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 бой, изи! Изи, изи! Изи, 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 изи. Майко, супер! Стой, пич, стой! Още когато стартирах риболова на клен преди 15-20 години с воблери, си забелязах, имах едно ребелче и едно голди вибро макси, си забелязах, че харесват зеленото. Има ли вибрация при мамката, в този свят ли е? Е убийство, без значение. Езерни, речни, мнителни, немнителни, това е. Да станеш още по-голям. Няма да го мъчим, да го мерим, да го будем. Но е към 1,700 рибата. Не изяждайте мечтите си и се абонирайте за този канал да стигнем 100 000 сабскрайбъра и правя безплатен магазин. Третия подред в България, първите два съм ги правил отново аз. Ай! След като закусихме с кефалите, почваме с штуките. Е, сега тук, що една ми проследи, буквално е до тук на Last Cast-а, тоя зелената жаба цвят. На клатушката сега ще обърнем и на воблери, защото явно клатушките май само ги следват. Да видим на съспендерите дали няма да удари нещо. Я дай тоя, това тук, бе. Сега ред на Румен да я тества, да видим какво ще направи той. Е, там фоне е улей беше. Зимата на локърчета, малко трудно, ала. Дадох му шанс, сега ще метна аз. Слънцето започна да изгрява. Надявам се като на пече да тръгнат штуките. А сега тук съм тръгнал към една малка рекичка, в която има големи риби. Но трябва да съм много тих, защото водата е кристална. Реката е карстова и се вижда всичко. Сега ще ви заведа да ви покажа. Вижте докъде е стигало нивото. Това всичко са миди. Представете си докъде е било нивото на тая река. Сега са останали дупки, в тия дупки има риби. Видях, че има и штуки. А тук има следи на някакво голямо животно. Ви обаче не знам, просто не знам откъде да метна без да ме вие. Е така.
стрелям между дърветата. Все едно съм лоджия, а не рибар. Има и шарани, огромни шарани. Този път не ме видяхте, нали? Само ми спря, викам, закачи ли се, какво стана? Ето го, просто трябва да сте като ловджия. Тук ще процедираме по същия начин, защото често пъти се случва, като излезете там на ръба и щуката да избяга. Тя седи в папурите, така че трябва да заметнете отдалече. Проверявате така около брега. Ако нямате удар, тогава се изтопанчвате най-отпред. И най-важното, задължително очила, за да може да виждате рибите. По някой път се случва така, че вие ги виждате преди те да ви видят, а това ви е почти сигурна риба. Очилата ловят не по-малко от самите примамки. Всички класове на лич махат от брясците, а това е което ви трябва. Една жълта или кихлибарена плака и сте в играта, без значение дали са от 60 или 400 лева. В играта сте, може да намерите очилата на лич долу в описанието. Пичове, не знам дали виждате, но тук са милиардите рибки. Гледайте сега като метна в пасажа, какво ще стане. Мятам. Дъжд, дъжд. Уу, еге. Майко! Там ли са? Те са хиляди, бе, човек. Оп. Уу. Риба ти го обърна, нали? Мале, там са милиони клемзили. Кастинг, е сега ще ти покажа какво ще направя. Ще сложа буклука. Както знаеш, доказан боец за кефали. Въпреки, че няма игра. Не ударат ли на буклука, има нещо наредно. Чакай преди да си оплаши рибите. Стой. Мятам буклука. Е, оплашил съм. О, да, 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 оплашил съм ги, батко, буклука работи навсекъде. И в гьолове, и в реката. Буклука, оу. Идвай да снимаш. Ако ме штракнеш, ти дам един. Румка, не учи се как се води буклука. Демонстрация как се води буклука, Румене. Първо мяташ къде са рибите, топ, те са хиляди и въртиш леко, оп! Видя ли как се води буклук? Оп! Трепера, бе. Трепери, трепери! Любимата примамка на Румен. Е това на Дран Крейзи, не знам какво, но вече се доказа като убиец на кефали. Ето сега да му стижаме на Румен! Не гледайте, демонстрираме и то направо го изкарах. Значи по три се хващат на него. Цъкаш леко и въртиш така леко отгоре и въртиш. Как работи? О, това е хубав. Гледай, бе, братче, бе, първото метене, бе. Ето Румен се озадачава и вика, не е нормална примамка. Лови, нали? Много лови. Много. Ма не трябваше да ти го давам, защото ми обиждаш хубавата примамка, тя си има име. Тя ма, вече си има друго име. Заради тебе хората го знаят като буклука. Популярно е вече. Айде да фащаме сега гол за гол. Аре, аз там на реката викам нещо случайно да са били побъркани, ама тети и на гьолчето. Пълните зад него. Виждаш ли? Фана ли го, бе? Ей, то се научи да води буклука по-добре от мене. Не трябваше да му го давам. Ма трябваше да те остава да не мога да ги стигнеш ти с цецето и да само да гледаш как скуба. Е, бати кеф, мене е кефи, че се вижда вълната отгоре. Не, аз му го пада от устата, като го видя човек как джасна. Фана ли го, бе? То беше хубав. Да, щом ти се включи аванса. Пак ли, бе? Директно отиваме за щуки, да не си губим повече времето с тези кефалчета. Айде!
Имаше два удара, най-накрая штуките тръгнаха, да не успеем да хване. Значи са се разкълвали. Голема? О, майка, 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 майка. Давай, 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 давай. Къде ти удари? Имате чум. Знали се шлюзовете? Всичките ни опити за штука бяха неуспешни. Сега ще пробвам ей това нещо за някой едър кефалюк. Палка. Искам да хвана трофея, някой 3-4 кила. Сигурен съм, че има в този язовир такива огромни. Не, защото ти си казал. Хубава риба. Айде пуснем малко аванщето на зелщето. Вади кепа, майка. Вади кепа. О-хо-хо-хо-хо! Вади кепа, бе, брат! Вади кепа, това е хубава риба. Оу! Бързо, че се откачи, бе. Ей, че си клефук с тоя пастър в кеп. Давай, давай. Ле-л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 е. Първата хубава риба за деня, мисията е изпълнена. Аре, бе! Аре! Аре, бе, Ксения! Без такова, че ще... Избега ми рибата, бе! Гледай го! Гледай го, бе! Гледай, не мога да оцели дупката на кеп. Абе, аре, бе! Аре, бе, че ми избега рибата, бе! Дай, бе! Дай, бе! Дай, бе! Дай, бе! Топче! Ама, че си топче! Ох! Най-после! Редиес, бе! Хванахме я, хора! След малко ще ви покажа на какво ми удари. 2200 риба. Супер рибка. Но не е голямата, за която сме дошли. Търсиме, продължаваме да търсиме 5-6 литра риба. Ето я, рибата е 2200. Лонг релиз. Колко беше рибата? 2200, щупи ми. Зелощето ми щупи. Потроши ми въдицата. Мазало стана. Продължаваме. Мисля, че им хванах цаката, се надяваме да ковна още някоя хубава риба. Та, избега с 300. Нямаше време за цунки, гунки и пусканици. Ето, пичове, това е синтура. Понтон, синтура, 24 грама. Това е убиец блесна, именно за големи дистанции, защото рибата удари примерно 40-50 метра навътре. Това ви е блесната. Тези, които са следили Twitch Fishing Shop-а и анбоксингите, са си закупили и синтура, и синусо, и саблети. Те имат от тези блесни, много качествени и много хубави блесни. Сега трябва и сме на тройката, че тая риба си замина с тройката в устата. Щупи ми едното жило. Ай! Още една. Мисля, че им схванах цаката и попадането на кладушката. И почка. И тая е че е по-малко от предишната, да, по-мъничка, ама пак си е штука. Да. Его е, дребна, ама се бореше като за голяма. Това беше бебе, ама его е, откачи се. И напъва яко. Как? Поти. Това е, хора, тътрене по дъното. Ставате клатушката долу и леко я отлепяте на 20-30 см. Правите 4-5 метра плътна проводка, после пак. Това е. Преди това какво ли не въртяхме, какво ли не правихме, открихме, че единствено така кълваш штуките. Това ми се е случило и преди 5-6 години. Зимата с Асен беше по същия начин. Тътрехме един мепсициклоп с подъното и само това ни спечели. Но тук е много важна дистанцията. При падането удрят и трябва да имате поне 40-50 метра дистанция. Да се надявам, че отново ще мога да намеря тия клатушки, защото повече штуки изпокъсах или ми ги изпокъсаха, е много ценна тая клатушка. Ай, почваме ги. Тук няма да ви казвам как ме гледат. За 30 минути, оп, тая е дребна, ама пак рибка. Направо ги подпилявам. Хванете ли им цаката, е свършен. Оп, дребно пайке, ама пайке. Оу, я взела злобно, хванах им цаката, но наистина са на много голяма дистанция, хора. Много голяма дистанция. Може ви кажа тайната проводка. Тук буквално сме се наредили 15 човека. Само аз хващам, после ви кажа, освен клатушката, каква е и проводката, което е по-важно от самата клатушка. Румено, румено муве, къде е да сложи куката, защото му взех на саблетата куката, понеже ми се щупи другата. Е, тук отдолу е. А, така.
кое, бе? Така е. Пик, мама. Добра е? А, не е добра. Ето я с удурката. Сега ще ви покажа точно какво правя. Първо дистанция 40-50 метра. Максимална дистанция, този път мисля, че даже не успях и да ги стигна, защото задуха вятър насреща. Дълбочината е 5-6 метра. Докато оставяте, тупате на едно място. Буквално, тупате на едно място, без да обирате. И чакате. Рибите са надалечи, там има явно някаква ивица, има нещо. Просто им тупате върху главите, още докато пропада 5-6 метра, пропадате с ивица. Тук и повед, и трите риби взеха на пропадане. Докато тътрах е така. И след това почвате да въртите 1-2-3 оборота. Чакате колата искате да тупи тъното. И чух силикони. Защо не пробвам силикони? Ще кажете първо, защото с тях не мога да стигна. От кастинг, второ нещо да ги искам. Цяло стоим. Толкова без абсолютно. Его румбурака, естествено. Копи-пейст. Веднага идва. Застава, препречваме. Обаче не е взел правилната клатушка. Но може и с саблетата да му се получи. Да, ще му се получи със сигурност. И четвърта рибка за час. Дребна амарила. А тука колегите нищо не хващат. Точно на тая система. Цъка долу. Малка, ма ще дойде някоя голяма. Ето я. Вижте как се е ковнала с трите жила. Няма откача. Опа. Продължаваме опит. Още едно дребно щукле. Айде обратно. Както видяхте, не само примамката е от значение, а и проводката. С примамката стигате необходимата дистанция, обаче проводката и на дълбочината, която я водите, това беше ключа към успеха в този риболов. Иначе минавате над рибите и никаква реакция. Надявам се да съм ви бил полезен, абонирайте се за още такива съвети и до следващото видео.